Животът продължава, но колко по-труден стана той. Сега ще си говорим с професор Михаил Станчев, когато ще включим от Харков. Появиха се рано тази сутрин информации за това, че гори газопровод в града. Здравейте, как премина нощта при вас и каква е последната информация от Харков? Здравейте, нощта беше доста напрегната, почти не спахме, защото цяла нощ се чуваха взривове, се чуваха стрелби, ракетни удари и сега не спират. Така че, за разлика от предишната нощ, когато беше относително спокойно, при нас е много напрегнато, вървят боевете наоколо. И сега ми се обади нашата приятелка от страната, където влязаха руските войски към околовръстното, че са успели да влязат и в самия град. Се чува стрелба вече от пулемети, автомати и така нататък, но от, в другите райони още отбраната държи. Не пускат руснаците, но не се знае до кога ще издържим. Единствено, което наистина живота продължава, както казаха преди, при нас се родиха 45 деца, две пари близначета, две момченца, момиче и момченце. Това е по някакъв си начин вселява в нас някаква надежда на това, че живота не спира, но явно руснаците ще се стремят към обяд да превземат центъра и от другите райони. Аз се намирам на противоположната страна към Киев. До нас още не са стигнали, но буквално преди един-два дена се чуваха отдалеч някакви стрелби, то сега буквално тук над главата ти всичко се взривява. Аз вчера излязах да видя какво става и бях принуден да се върна, защото беше голямо канонада, или как да го кажа, когато стреляха и се върнах обратно. Ходях да проверя тук моите комшийки с малки деца на съседното бомбоубежище в съседния блок. То е подготвено така за временно укриване, сухо, топло и има ток. Не е за дълготраено пребиваване, но в крайна сметка може да се нощува и да се спасиш от бомбардировките. Професор Станчев, имате ли всичко необходимо в момента? Заговори се вече, че липсват определени стоки от магазините, че има опашки пред бензиностанциите. Каква е ситуацията в момента? За съжаление е така. Аз втория ден се опитвам да отида да купя нещо. Магазина само работят супермаркетите и то пускат така по определени групи хора, за да няма паника. За съжаление, стоките много намалиха. Нито хляб не можех да купя, нито мляко, нито брашно, нито... Абе, нищо не можех да купя вече втория ден. Но за сега имам още мои вътрешни резерви, доколкото ще ми стигнат, не знам. Бензиностанциите, повечето от тях се закриха, защото се опитват да ги превземат тя диверсионни разведвателните групи от Русия, които се преобличат в украинска униформа, дори в полицейски и дори коли превземат. И по този начин се опитват да направят диверсии. Опашки има наистина, цената също се дигна, но други варианти нямаме. Какво ще бъде до вечерта, не мога да ви кажа. Ще мога ли да изляза в ефир отново, не се знае. А за сега удар имаше в газопровода, удар направиха в центъра за кръвта, областната детската болница, значи това, което казаха, че няма да пипат градовете и мирните населения. Два жилищни блока повредиха, има загинали, има ранени и така нататък. Обаче териториална отбрана, въоръжените сили, доброволските отряди наистина се сражават много сериозно и направяха големи загуби за руснаците. Цяло по Украина официалната статистика. Вчера, онзи ден, помня, че говорихме за 1000, после 2800, сега 3500 загинали руснаци, част от които се предават в плен, над 300 човека се предадаха в плен и казаха, че ние въобще не знаехме за какво не изпратиха тук, че ходим на учение, за война никой не говори. Не искат да воюват,
даже имаше случаи и тук в Харковска област, и в майче Киевската, и Сумската област, съседната, когато не им стига вече горивото, защото украинците отрязаха им логистиката, бомбардираха и в нас в Харков цяла колона, наш един самолет, бомбардира 21 бензо, аз не знам как да го кажа, кола, което вози бензин. Благодаря ви, професор Станчев, за тази подробна информация за случващото се в Харков. Всички сме с вас. Пазете се!